Защо детето ти мрази училище, а преди беше толкова любопитно? Аз съм Ники от EduQuest. Ежедневно работим с стотици деца, които имат точно същия проблем. Постоянно родители ни казват: моето дете беше толкова любопитно, не знам какво стана сега в 5 и в 6 клас, изобщо не го интересува училище. Спокойно, не сте сами, това се случва на почти всяко дете. Децата натурално са много любопитни. Те са едни гъби, които попиват всякаква информация, искат да знаят за всичко на света, обаче се случва нещо, което всъщност изгася това любопитство и това е училището. Не, че училището е зле, напротив, училището трябва да възбужда това любопитство, но детето го свързват с подготовка за тест, тестът, лоша оценка, поправки, караници, давай бързо материал, домашни, работа, а не с какво ново откри днес. А точно това е въпросът, който ти като родител трябва да питаш, когато детето ти се прибере вкъщи. Не как мина училище, не какво изкара на теста, какви оценки имаш, а какво ново научи днес, какво най-много ти хареса от нещата, които научи днес. Ако промениш ти своя речник като родител, детето ти ще почне да мисли по друг начин. В EduQuest подбираме учители, които само запалват любопитството в учениците, така че ако искаш да го дадем на твоето дете, просто го запиши на един безплатен урок с нас, нека видим как е и започваме.